В едно сгушено с полите на Балкана село живееше момче на име Боян. Той беше весел и любопитен, с очи като две сини ручейчета. Един слънчев следобед, докато играеше край бистрата река, Боян забеляза нещо лъскаво, полузаровено в пясъка. Той се наведе и извади малко изящно издялано дървено ковчеже. Ковчежето беше старо, но изработката му бе толкова фина, че Боян разбра – това не е обикновена вещ. С треперещи пръсти той отвори капачето и вътре блесна красив розов камък. Камъкът сякаш пулсираше със своя собствена светлина. Боян се възхити на находката. За миг му мина мисълта да запази съкровището за себе си. Но веднага си спомни думите на майка си. Честността е по-ценна от златото, дете мое. Това сигурно е нечие и някой много тъгува за него, пошелна си момчето. Той реши да потърси собственика. Тръгна по пътеката към селото, оглеждайки се за някой, който изглеждаше разтревожен. Скоро видя баба Цена да седи пред къщата си с наведена глава и да въздиша тежко. Добър ден, бабо Цена. Вие да не сте загубили нещо? Попита той с мил глас. Ох, Боянчо, мило дете, отвърна тя със сълзи на очи. Загубих най-ценното си. Малкото дървено ковчеже с камъка на спомените. Подарък е от моята баба и пази всичките ми мили спомени. Очите на Боян светнаха от радост. Ето, бабо, това ли е? Момчето подаде ковчежето. Баба Цена ахна, а лицето й грейпна. Боже мой, да, точно то. Колко съм ти благодарна, Боянчо. Ти си истинско съкровище. Тя прегърна Боян толкова силно, че момчето едва не изгуби дъх. За благодарност баба Цена му даде топъл, току-що изпечен хляб и малка дървена птичка, издялана от баща й. Нека тази птичка винаги ти напомня за добротата и честността ти, момчето ми. Боян се прибра щастлив, с хляба под мишница и птичката в ръка. И така, цялото село научи за постъпката на Боян и си припомни, че честността е най-голямото богатство, което човек може да притежава.